Топ 5 лъжи, на които вярвах като малък. Номер 1. Училището са най-хубавите години. Пълна лъжа. Аз там само страдах, плаках, ревах. Много ми беше зле. Номер 2. Чудовищата се крият под леглото. Не е вярно това, господа и господин. Вкъщи имам едно чудовище и то спи на леглото ми. Жена ми се казва. Номер 3. Щъркелите носят хайбеветата. Това не е вярно. Жена ми са я донесли дяволите. Номер 4. Не ходи бос, ще настинеш. Аз цял живот съм боса на кокоса. Колкото искаш ти носа. Номер 5. Като работиш здраво, ще си богат. Това не е вярно. Цял живот работя като откачен и накрая като видя сметката за месеца, дигам кръвното. Хаштаг Конус. Сега ще ви разкажа историята защо Дехай няма зъб. Като малка ме излъгаха, че има фея на зъбите и като ти падне зъб и като го сложиш под възглавницата ти хайдава пара. И аз като фанах един такъв топаник, като си биха една ми падна зъба и го сложих под възглавницата. Накрая нямаше нищо, само болки.